Защитникът на ЦСКА Костадин Стоянов направи първото си изявление, след като бе уличен в употреба на забранено вещество след мача с Левски. Бранителят говори единствено за Спортал ТВ и Канал 3, като подходи с чувство за хумор към ситуацията и сподели, че ако бъде наказан, ще се откаже от футбола. Другата седмица, като излезне бе пробата, ще излезнат от отбора, ще кажат за какво става на отбора. Кажи ти какво всъщност стана, защото твоите шефове казаха, че на предишния ден си имали списък и там този медикамент е фигурир. Знаете, и се надявам да не ги научите. Не, няма да ги научите сега. Като стане всичко, като излезне бе пробата, ще излезнат от отбора с... А какво си? Добре, то е ясно, окей, добре. Ще говорим след... Може да кажеш какво си пил, може да си пил сироп за кашлица, може да си бил болен, де да знам. Няма да коментирам абсолютно нищо. Когато се излезе... Не, нищо не съм вземал. Аз го казах, излезнах с... Там пред труд, казах си. Нищо аз не съм вземал, което да е запранено. Може да е грешка някаква? Всичко може сега, казах, като дойде бе пробва. Чакаш втората, тя не, почти винаги. Не, аз нищо не трябва да говоря. За сега всичко ще излезне от клуба и така. Забранено ти е по договор или? Да, по договор. Говори ли ми си на това, че ще лети намаляват заплатата? Вчера спови някъде като информация. Без заплата ще работиш. Да. Без заплата ще... Да, без заплата. Колкото да време накажат, без заплата ще бъде. Сериозно те питам, защото се появи като информация, че ще лети на моят заплата. Не знам, приятелката ми е давала нещо без заплата, това са някакви ваши писаници. Аз не... Еми това е като не излиза официална информация, ти като не искаш да кажеш, хората си измислят сега, колеги. Не, не е забавно, често казвам да чета вашите глупости, така че... Еми съжалявам, но... Добре, като ще излезне истината, ви казвам. Във вторник мисля, че ще излезне бе пробата до края на деня или сряда най-късно. И тогава вече всичко ще ви е ясно. Цяла пресконференция ще давате ли нещо? Няма представа вече, там ще кажа. Ръски задоха с декларация. Чета ли я? Четох, всичко четох. Вярвайте ми, това, което ми се случи на мен тия 3-4 дни, не го пожелавам на никой. Абсолютно на никой и ще разберете защо. Всичко ще разберете, но просто изчакайте до... Говориш за оговорени мачове, сега за допинг. Нашия футбол не отива ли много на... Не знам за футбола, но за мен лично нещата са много зле. Аз съм всякакъв, но не е футболист вече, наркоман. Имам проблеми с психиката. Ти депресанти пиеш. Ма ти така излезе, като си тръгнал от лагера националния отбор, че... То може много неща да излезат. Аз квото съм... Защото аз съм човек на... Аз съм супер реалист. Имам си принципи. Имам си принципи и някои неща ги изживявам твърде лично и когато... И просто така го почувствах тогава и така го направих. Мисля, че беше за мъжка постъпка да отида... Вместо да стоя, по-добре да дойде някой момче, което ще се справи по-добре от мен в момента. Отколкото аз да стоя, аз така или иначе нямаше да играя този матч. То ми беше казано, че няма да играя следващия матч, просто щях да съм резерва. Депресиран. Съм бил сърдит на някой, нито нищо. Отидах, мъжки казах. Имам проблем, искам да се съсредоточа върху мачовете ми в ЦСКА. И си тръгвам. Съвсем нормално. Там малко... Къде излезе тази депресията? Ми пак от вас, не знам. По принцип... Любимец на медиите. Ми явно, да. Напоследък, така последните 6 месеца са любимец. Каквото се случи, се съм аз. Аз ги уволнявам, назначавам. Ще накажат, примерно за 2 години или някакво друго наказание, какво ще правиш? Мислиш ли си за това нещо, ако не можеш да се упражняваш професията? Не, няма. Спирам свобода. Ако ме накажат 2 години, спирам свобода, ще работим. Еми, там ще ми измислят нещо на армията. Не знам, терени ще поливам. Ще помагаш, ще поддържиш терен. Сега ще има база, ще правят нещо. Да, почваме сега. Аз ще бъда. Аз така и така ги уволнявам. Назначавам, може и някакъв ръководен пост, по-много изпълнителен директор, нещо ще видим. Виж как тръгват суховете. Еми... Те го кажеш на шега, обаче и като го напишат след това, като чуят интервюто и го напишат. Да пишат каквото искат аз. И заглавието ще е Коце Стоянов спира с футбола и започва работа. Да. Част в ремонта работи на армията. Опровергавам всякакви такива писаници и простоти. Какво да казвам вече, не знам. Връщаме се на първи въпрос. Допинг не си взимал. Казах ви, всичко след като излезе допинга, значи упълномощен от мен човек заминава за Атина, ще отворят бе пробата, ще се види. Мисля, че за един ден, доколкото разбрах, ще е ясно дали е положителна. И вече оттам официално ще излезе от ЦСКА. Какво, що, кога, как, всичко. Въобще от теб или от клуба? Защото това също има. От мен, аз лично трябва да присъствам на бе пробата. Ти няма да ходиш? Не.
няма да играеш. Да. Какво застава ли за те, помагат? Всички да са зад мен, за което им благодаря. Всичко ще излезе наяве. Аз сега няма какво да казвам вече. Каквото искате. Такова като шок, не си очаквал, предполагам, нещо. И шок е меко казан. Наистина. Как това е първо на теб се обади? Телефона. Да, бях си планирал почивката вече, но както виждате, за една седмица това, което живях, наистина беше много, много доказано. За живота. Да, наистина. И много съжалявам, значи аз ще се прежаля, но за моите родители, моите приятели живяха наистина много, много страшен момент за мен и така. Мама, всичко ще излезе наяве и ще стане ясно. Ама си даваш сметка, че каквото и да се случи тук нататък, това завинаги ще остане. Винаги, когато се спомене твоето име и ще видиме, това е той, който... Ще видиме, казах ви в сряда, в четвъртък най-късно всичко ще е ясно. А той кога сменява този случай? Не. Мисля, че още в понеделник трябва да вземе, не знам. Защо пратиха в Тина, нали? Ние си имаме допинг лаборатив. Аз доколкото знам, нашата нали, е в ремонт. Доколкото знам, правят нова, да. И там са всички проби, не само моята. Доколкото знам, всички мачове в България, които се правят допинг проби, са там. Те ми се харесвали, ти Лило Пенев добър? Е, дойдох да гледам треньора ми, бившия ми президент Сливен, господин Лечко. Ще видим сега. Ще ти Люб Пенев ще спасява. То вие много работи написахте. Не знам, сега го видях, нищо не ми казва. Да ме спасява. Аз като те видях, викам, ето Любо играе, той идва, ще го спасява. Дошъл. Ще видите, че няма от какво да ме спасява. Спокойно. Не си, хайде, добре.